По предложение на кмета на Сопот Диан Дойнов, местният парламент прие единодушно от бюджета на общината да бъдат предоставени средства, които да поемат увеличението на абонаментните карти на пенсионерите за пътуване по линията Карлово-Анево или Карлово-Сопот. Заместник-кмета на общината Николай Новаков поясни, че до това решение се стига заради недостатъчното субсидиране от държавата, а на превозвачите им е необходима много по-голяма сума, за да не търпят загуби. До момента какво се е случило? Община Сопот, пенсионерите, които са членове на различните клубове, председателите им събират картите и ги носят при дадения превозвач. Проблема е, че тези карти, ако да кажем разликата от реалната цена и картата, са Y-лева. Въпросът е, че държавата дава само 10% от тези пари реално. Защото на превозвача му трябва много по-голяма сума, а той на месеца държавата на нас му определя 1000 лева. Даже няма и 1000 лева. С сегашното решение ние даваме шанс на всеки пенсионер от община Сопот при абсолютно същите цени да се вземе картата от дадения превозвач без значение по кое направление, което е предвидено, разбира се, за това субсидиране, да дойде в касата на общината, да си подаде заявление и да си вземе разликата от парите. Нито му се оскъпява на дадения потребител, в случая пенсионери, там военно-инвалиди с различните категории, които имат право на това, нито пък превозвача ще има загуба, защото той ще се вземе парите от хората, те веднага ще дойдат в нашето деловодство, ще спълнат едно заявление за една минута и в касата ще им бъдат изплатени с оради. Разликата ще е такова. Колко так, пенсионери ще се възползват от тази привилегия? Вижте, значи дълго време, не само пенсионери, дълго време да най-вероятно с цел политика и лобиране на различни клубове по интереси, които да формират така пенсионерска маса. Не виждам защо тяхните председатели антизаконово събират тяхните данни и отиват при дадения превозвач без значение кой ще бъде и казва аз към 100 карти. И държа да подчертая съгласно наредбата и законите и това решение, което всеки пенсионер, всеки, който има право, може да отиде в съответната офисна фирма, с който нали, извършва тази услуга и да получи карта. Не бива хората да се използват, ти си член на този клуб или на моя клуб или на другия клуб. Нали? Тук става въпрос за кои превозвачи, за кои фирми, с които работи общината. Значи аз нямам право да коментирам превозвачи и фирми. Mm-hmm. Моята идея е, искам да обясня ясно, че през община Сопот преминават дори рейсови и от други общини, които пенсионери си имат право за този определен териториален момент. Добре, искам да го изясня, че ние не можем да подпомагаме фирми или така нататък. Община Сопот заделя един ресурс много по-голям, отколкото държавата дава, защото държавата не си свършила ангажимента като пари. Не, че ангажимента, но просто са крайно недостатъчни, защото тя, примерно, ако трябва да се ограничим в ресурса, който дава държава, трябва да имам 30 или 40 карти. Хората ясно трябва да разберат, че общината в момента и общински съвет и общинска администрация сме формирали един мнение, в което всеки сопотски правоимащ на такава услуга да му бъде защитен интерес. И не виждам къде е проблемът, който дълго време се експонираше в общественото мнение, но изчакахме, нали така, да видим и все пак технически и общински съвет и нещата, виждате, се случват. Аз само искам да отворя вратата за малко по-нататък, да кажа, че на фона на разходите, и аз добре знам как влизат приходите в община Сопот, ако отдели на годишна база 60 000 лева, което съм го заявявал нееднократно за следващия бюджет за 2020, могат спокойно рейсовете между Карлово и Сопот да бъдат абсолютно безплатни, това да се плаща на дадения превозвач, без значение кой ще бъде превозвача, нали? И нещата да се случат. Това не е непосилно и реалистично, няма нищо популистко в него. Лицата, които могат да се възползват от взетото решение, трябва да получават пенсия по реда на Кодекса за социално осигуряване, пътуващи с минимално намаление на цената на абонаментната карта, да са с постоянен или настоящ адрес в общината и да са закупили абонаментни карти, позволяващи им пътуване от 1 юли до 31 декември 2019. След закупуване на картите от превозвача, лицата трябва да подадат заявление по образец в община Сопот. В срок до 15 декември тази година компенсиращата сума от 10 лева ще бъде изплатена на касата на общината.